Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е Посветена спортна сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! За момента няма основание да се иска провеждане на нови избори в София, защото не са констатирани сериозни нарушения на изборния процес. Така експертът по конституционно право, доцент Наталия Киселова, коментира в денят започва създалата се ситуация в столицата след втория тур на местните избори. По думите й, основната цел на жалбата, която се готвят да внесат от щаба на останалата втора на балотажа Ваня Григорова, е стопяване на разликата между двамата кандидати. По данни на Централната избирателна комисия, малко под 5000 гласа делят Григорова от Терзиев. Ако намери, да кажем, нарушения на изборния кодекс, вариантите са два. Единият вариант е да има изключване на тези гласове от общия брой гласове за кандидатите. Да не играят изобщо тези секции. Разбира се, ако има вече толкова съществени различия между двамата кандидати и те ги приближат или има разместване, тогава вече можем да говорим и за промяна в решението на Общинската избирателна комисия. Според мен това е много смело, нали, да се каже, но е възможно. С колеги изчислявахме, ако има оспорване пред административен и след това пред Върховния административен съд, защото обичайно не са доволни от решението на първата инстанция, до нова година можем да кажем, че тази съдебна сага може да приключи. От днес започва тестовете на системата BG Alert. Първата област е Габрово, като ще бъдат по график известени всички области в страната. Процесът ще продължи до 29 ноември, когато ще бъде направен и национален тест. От 12 часа до 12.30 съобщение ще получат абонатите и на трите мобилни оператора. Системата BG Alert е за изпращане на тестови съобщения до населението за бедствия и извънредни ситуации. Тя се разработва съвместно от МВР и Министерството на електронното управление. Целта е да уведомява за опасности чрез изпращане на тестови съобщения по телефона. Смущаващи съобщения от BG Alert с силен звуков сигнал и вибрации сплашиха хиляди хора миналата седмица. При повечето потребители известието дойде с текст «Внимание, опасност», а при някой имаше и сигнал от президента. Институциите обясниха, че тестването е трябвало да бъде направено само по вътрешната система, а не към реални абонати, и се извиниха за допуснатата грешка. От света. Израел нанесъл голям брой въздушни удари срещу ивицата Газа. По суша сухопътните части продължават да разцепват анклава на северна и южна част. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш заяви, че прекратяването на огъня става все по-наложително. Той сравни ситуацията в ивицата с гробница. По данни на палестинските власти, загиналите в ивицата Газа вече са над 10 000. От Пентагона съобщиха, че в анклава жертвите са хиляди, но не дадоха конкретни цифри. От Белия дом заявиха, че американският президент е обсъдил с израелския премиер варианта за хуманитарна пауза. Бенемин Нетаняху заяви, че е готов на малки тактически паузи, за да влезе хуманитарна помощ в Газа, но отново отхвърли възможността за прекратяване на огъня. Със обдание Израел почета жертвите на атаките на Хамас. Точно преди месец членове на терористичната групировка жестоко убиха 1400 души. Хиляди хора, сред които близки на загиналите и членове на военното правителство, се събраха край стената на плача в Йерусалим. Това беше първата религиозна церемония на това свещено за евреите място от началото на войната. Ден я имаше и в други градове на Израел. На един от площадите в Тел-Авив бяха поставени празни легла, за да напомнят, че около 240 души все още са в плен на Хамас. Сред тях и двама с български произход. В Западна Европа нови предупреждения за лошо време. Очакват се бурни ветрове и поройни дъждове. А какво ще бъде времето у нас? Подробностите след секунди от Павлета Терзийска. Следващата емисия посветена на СФ9.
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.